Включваме се с първото видео от канала. Ще се пробваме да направим някакъв риболов. На малка селска рекичка сме, както повечето от вас виждат. Но ще стане ясно дали ще успеем да направим някакъв риболов. Значи в момента започвам на Crazy Fish Polaris с грамче глава, 0,18 фуро и 0,4 основно. Нека да видим сега как ще протече риболовата и дали ще имаме някакви успехи. Тори ми се, че има удар. Добре, първа риба. До и първия костур вече е факт. С второто мятане. И най-важното хора, catch and release. Добре, съжалявам за шума, но някакъв човек тук помпи вода. Смятам да се поигра още малко с костурчицата и съответно след това да минавам на кефалите. Ой, втора риба и откачи се, няма проблем. О, добре, тук е. О, детската градина. Добре, направо мисля да минавам към кефалите. Добре, даже не знам защо изключвам камерата той, че на всяко мятане има риба. Но къде са по-големите и дали са тук? Поимах ударче. Още един удар. Ой, добре, този удар беше хубав. Нека да пробваме отново в края как ще е. О, хубав кефалче или костур, не знам, но факт, че е риба. Хубаво тръска и дърпа. Май костурче от по-добрите. А не, кефалче е било. Да, от черноперниките. Доста хубаво. Спортно кефалче за откриването. Няма ги големите, това е ясно. Но има време до края на деня, така че може и мисленето ми да бъде опрекнато. Удар. Добре, взима доста плахо. Не знам на какво се дължи това. По-скоро даже е възможно леко да попутват примамката. Понеже взиманията са наистина много плахи. Добре, не оставам без примамка. Въпреки че съм с клатушка, пробвам и на твичове. Много леки, разбира се. О, хубава риба. Не е хубава риба, но удара беше много хубав. Добре, хубаво кефалче. Не от малките със сигурност, но нямам никакъв аванс. Това може да изиграе много лоша шега. Добре. Хубава 25-тичка. 20-ка спортно кефалче. Не мога да се оплача.
Не мисля, че има смисъл да си вадя метъра за него. Около 30 санта горе-долу. Направо. Ето това е лошото и опасното на тези кефали. Много са диви, особено по-малките. С тях трябва да се внимава изключително много и да се използва кохера. Така че откачаме си рибенцето и ще го пускаме. Чухване. Още смятането. Това ме е костур по тръскането. Или от хубавите кефалчета. Кефалче е по-скоро, да. И поредното кефалче, хора. Отново на микроклатушката. Сибъс 2 грама. 2 грама. Само сега полека, приятелче, без резки движения. И ще го пускаме обратно. Намятаме смело, не върху клоните, за малко и май със смятането хванах рибане. Заплева ми се. Риба. Добре, още смятането. Спадането ме взе. Кефалче, само те ги правят тези номера. Брутални тръскания и борба. Кеф. Може да е от хубавите, между другото. Доста борбичка дава. Покажи се, срамежливко. Този е със сигурност най-големия до сега. Ето го буцата. Да, със сигурност е от по-добрите за тази малка рекичка. Този... Майко, откачи. Затова този направо с кохерчето и да бяга. Кохера в такива ситуации помага много. И продължаваме риболова. Метнах на много хубаво място. Отново риба още. Почти смятането, да не беше в смятането. Добре, борят се. Натиска бабачка. Хубаво кефалче отново. Тук са и харесват микроклатушката със сигурност, но са много диви и това отново просто ще го мана с кохера. Така риболова продължава, да видим дали ще изкараме 3 риби подред за късмет, както се вика. Метнах отново на много хубаво място. И няма да сте очудил, ако отново имам удар. Майко, бах ти удара. Това беше хубава риба. Със сигурност. Да, удрят много добре малките рибки. Но те не ни трябва, търсим бабите и дядовците им. В момента. Дали отново ще имам хубав рибър. Искам реванш от рибата, която ми удари.
Със сигурност Twitch ги дразни доста. А след малко отиваме в течението, където ще е асъл интересната част, хора. Майко! Удар! Още спадането метнах на брутално място. Да не ме преяде. Спарах да се усещам при мамката за малко и помислих, че баба щука се е показала. Добре удар. Откачи се, няма проблем. Добре, отново очаквам удар там. Да, хубава риба е, да. Бой. Хубаво борбено кефалче. Кеф. Това може да е от по-големите, понеже доста зор дава. Кеф, приятели. Затова май ще изкарвам метъра обаче, да. Това със сигурност е от по-добрите тук. И за него ще трябва да изкараме метъра. Тъжно, хора, изкарах метъра и рибата просто се хлъзна и падна във водата. Не успях да снимам, но със сигурност имаше 30 см. Хубава рибка беше, но няма проблеми, случват се и такива неща. Ще хванем нова. Брутален удар, разсеях се, рибата сама се засече. Бах ти дребоса, какъв удар направи. Чак си помислих, че е голяма. Какво е това? Някоя... Предположите в коментарите какво може да е това. Удариба. Това е гадното на малките кефалчета, както казах, трябва да се внимавам много конкретно с тях, защото са много диви пъргави. Така е. Кечам трили из хора, пускайте ръките обратно, за да си живеят. И сега ще ги пробваме и на груб спинърче, да им какво ще стане. Груб спинъра ми е доста доказан боец за кефал и не очаквам да ме разочарова. А и не само, и доста костури съм си скарала на него. Но май смятането просто закачих нещо. Да, предположих. Добре, и за малко щях да останем. За малко щяхме да останем без груб спинъра. Спасихме го, де. Брутален удар. Скочи над водата с него, но не се закачи. Нямам си една идея защо. Хубав. Хайде. На груб спинърчето. Това е костурче. Да. Знаех си, че груб спинърчето ще го срутират и костурите. И не сбърках. Добре, той се откачи перфектно. И сега като завършвах, ще пробваме и с едно ЦЦ. Дали ще има. И трябва да ви казвам чао, хора. Това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Като за напред очаквайте още много по-добри. В днешното видео използвах Daiwa Silver Greek от 1 до 6 на 1.80. Daiwa 2000 XLR 2023 или 4 модела с IGK 04.
0,18 карбон. И това беше от днешният клип, приятели. Надявам се да ви е харесал и до нови срещи!